Третата юрта, виждате, това е от ранния период на българите от 7 век, а тези юрти, които те представят, са по-късни, между 12 и 14 век, и както виждате, разлика няма. Винаги номадите от изтока, от Азия, движейки се насам, идват с една и съща екипировка, а облеклото и въоръжението почти не се е променило, като, разбира се, има някои елементи, които се добавят за по-голяма функционалност, както на оръжията, така и на дрехите. Сега Александро Матей ще представи на облеклото на късните номади, които са част от монголите. Ботуши, които не са много високи, имат панталони, също като и по-ранните номади. Аз представям по-ранен номад, ето вижте, но тяхните ботуши вече са модифицирани по друг начин. Облеклото им представлява кафтан, само че ако обърсите внимание, по-ранните номади се загръщат от дясно на ляво, а тук се загръща от ляво на дясно и е по-дълбоко загръщането, покрива цялото тяло. Тази шапка е за конна езда и стрелба, като този натилник предпазва и от времето, и от слънцето. Това е лятна униформа, която започваме най-напред с шапката, специфична за този пирог, с накрайник, в който се поставят пера. Това е специфичен елек, който по същия начин може да видите и сега в Китай съществуват такива тяхни дрехи, които се закопчават с такива копченца, които са от самия плат, като се закопчават в петлик, а не в илик. Трябва да се прави разлика между илик и петлик. Илика е сцепка на дрехата, през която минава сегашното копче, а петлика е усукано парче плат, през което минава копчето. Копчето може да бъде метално, може да бъде направено от самия плат. Да. Сега, характерно, както за късните номади, така и за ранните номади, използването на конската опашка. Конската опашка се използва почти 10 века за характеризиране на род, на принадлежност и така нататък. Тя може да бъде просто провесена, може да бъде като палмета, може да бъде сплетена, и различните форми означават различни формирования, или войскови, или родови. Както и знамето, като настоящото знаме е с буква, която това е не буква, а е символ, който символизира названието Нокурс. Какво беше Нокурс? Приятел. Приятел. Да. Нокурс означава на монголски приятел. Така, сега той ще демонстрира стрелковите умения, тъй като в Букурещ самите те имат голям стрелкови клуб, където обучават и хора, и деца, по-възрастни хора има преди и деца, в стрелба с лък и заповядай. Не можа да оцели и го уби. А сега ще демонстрира и техника с обръщане през рамо. Ще демонстрира и работата с копие. Да, второ оръжие, като искам да ви запозная, че византийските източници, т.е. румейските източници, още през ранното средновековие говорят, че българите се сражават с лък и копие. Не говорят за сабя, говорят за лък и копие. И ето, те също показаха лък, показаха и копие. Това си остава в традицията.
Сега това, което той искаше да ви покаже, е нападателното оръжие, не толкова техника, колкото на нападение, а нападателното оръжие и оръжието, въоръжението, което служи за защита. Това иска да ви покаже той. С какви оръжия са си служили. Същото и с тази брадва. По-ранните брадви от ранното средновековие са по-малки, с малки размери, около 300 грама, докато тук вече оръжието се развива и започват да придобиват други размери. Това облекло е също характерно за по-късното средновековие, като този буквар. Да, буквар. Да. Този щит е характерен за европейските народи, но това нещо пристига, разбира се, с номадската традиция, с преселението на народите. Те развиват оръжията и те командват всъщност развитието на въоръжението и бойната техника и бойната стратегия, защото идвайки с конете си, променят много. Начина им на бой кара европейците се съобразяват. И този щит, наречен в Европа бъквар, е характерен за работа с меч. Да. Да, прическата, която иска той да покаже, е характерна за монголо-татарите. Същото и плитки. Много плитки. Това се забелязва и освен при монголо-татарите, плитки се забелязват и при куманите. Куманите също са късни номади, които присъстват като преселение малко преди тях. Така че това, което ние искахме да покажем тук, е преемствеността и еднаквото развитие на азиатските народи, които се преселват към Европа, независимо през коя част на хилядолетието, което съществуваме тук като територия, независимо през коя част са били, дали раното, дали късно средновековие. А разбира се, ние сме изследвали и много по-ранни периоди, като